Кое е единственото място, на което може да намерите доспатски диалект? Ора, сега доде белям компирена за вечере и какво видев? Сега ще го покажа и вие да видите. Гледайте. Гледайте какъв компир. Къде е единственото място, на което може да видите как се чисти мивка? Къде е единственото място, където може да видите как една прекрасна домакиня готви на своят съпруг? Покажа как глезунтя моя мъж. Добре. Точно така. Това място е TikTok. Сега първо искам да кажа, че аз не съм AI генериран от китайското правителство, за да натяквам за TikTok и да правя пропагандно видео как TikTok е много готино. Тъй като сега ще го забраняват в януари месец в Америка и най-вероятно и в България, но дори да не го забранят в България, забранят ли го в Америка, TikTok свършва със сигурност. Почнаха да излизат някакви новинарски такива истории по телевизията, в мейнстрим медията, как TikTok е супер зле, как TikTok трябва да бъде махнато наистина, как правят някакви много опасни предизвикателства вътре в TikTok и е било опасно за децата. Аз имам уникална гледна точка, поради причината, че аз бях създал в началото на миналата година бизнес с TikTok и сега ще ви обясня малко повече за това и как моята гледна точка реално е малко по-различна от на останалите хора. Първо трябва да кажа, че наистина в TikTok има толкова смотани хора и толкова ужасни видеа, че просто не е истина. И да, наистина TikTok заради клипчетата им, които са по 10 секунди повечето, attention span на децата и на младите хора си е бал майката. Аз това го усещам със себе си също. Не мога да се концентрирам в абсолютно нищо да ева. Буквално съм като тия кученцата, където ако им хвърлиш топка и видя топката и тръгна към нея и прямо позвъниш с някакво звънче, аз ще се обърна и ще забравя, че имал някога топка и ще почна да търся звънчето. И ако ми дадеш при някакъв банан, веднага ще си кажа, о, банан, и ще отида към банана и ще забравя за звънчето и за топката и така нататък, което е наистина гигантски проблем, разбирам, но това не е проблем за TikTok, това е мой проблем. Неоспорим факт е, че има някакви деца, които правят скандални неща. Аз съм виждал не само как се хвърлят и си чупат главите и ръцете, но и как употребяват наркотици и какви ли не други простотии вътре в TikTok. Това е неоспорим факт, но също нещо го има и в Facebook, Instagram и така нататък. Виждал съм някакви малки момичета, които си качват голи снимки в Instagram на private story-та. Така че ако някое дете е тръгнало да става проститутка, то ще намери начин да стане. Не се притеснявайте. TikTok не е проблемът. Но TikTok има и друга страна. Наистина, качиш ли нещо в TikTok е страшно лесно да стане в супер вайрал, особено в нашата малка България, която буквално ако качиш правилното видео, може абсолютно всеки един българин да знае за това видео. Или по-скоро всеки един от по-младите българи да знае за това видео. Самият аз бях направил видео за SpongeBob. Сигурен съм, че всеки един човек знае за SpongeBob. Има даже почти 1 милион гледания. Сега ще ви го пусна. SpongeBob! Лето бенги, самолета, хеликоптера. Така леди, парда е менисима. Един и 50. Това видео си спомням, паркирах на Витошка, слизам от колата, обръщам се настрани, някакви рандъм хора го гледаха SpongeBob видеото, ходя малко по-надолу, още едни хора, някаква група от хора гледа SpongeBob, слизам още по-надолу, още една група от хора гледа SpongeBob, буквално всички гледаха SpongeBob. Така че е елементарно, особено в България, да станеш супер известен или пък някое видео да достигне до супер много хора в TikTok. Много повече отколкото Facebook и така нататък. И сега с тези напитките Lava Bear, където
някакви момичета споделиха, че повръщат от тези неща и клиповете им имат стотици хиляди гледания, даже почти милион има едното видео. Много по-лесно може да достигне до повече хора това видео. Може да се изкарват и супер много пари от TikTok. И не говоря за ужасно тъпите смотани TikTok битки, в които някакви големи хора седат и си говорят някакви прости и седат и викат цъкайте по екраните, някакви такива неща, големи възрастни хора. Това е друга тема и за това мисля, че е много слабо. Но, от друга страна, ако искаш да си правиш YouTube канал, примерно, или нещо такова, е много лесно да експлодираш вътре в TikTok. И другото, което е, аз имах бизнес за TikTok шортове, които предлагахме на американски ютубъри. И идеята е, че взимаме техните клипове от YouTube, правим ги на шортове и ги качваме в TikTok. Всички супер много се кефиха, това беше първият ми бизнес, изкарах супер много пари. В TikTok наистина има някакви ултра прости хора, които не съм сигурен изобщо как успяват да живеят в живота и все още не е прекъснал този живот. Аз съм чувал страшно много конспирации за TikTok. От това, че алгоритъма му е като на казино, да може да ти пуска тъпо видео, много яко видео, тъпо видео, много яко видео, за да може да те зариби като рулетка в казино. Това съм склонен да вярвам. Наистина може би е така. Склонен съм да го повярвам. Но неща от сорта на, че ти гледат през камерата и могат да виждат къде си, какво правиш, каква марка шампуан, каква марка дилдо ползваш, някакви такива простоти. Не съм много убеден, че това е истина. Възможно е да е истина, но в крайна сметка какво ти пука? В смисъл, дори да използвате YouTube, вие в момента това видео го гледате в YouTube, мислите, че Google не прави същите неща ли? Ние отдавна сме си продали информацията на Google и на тези големи корпорации. Не се притеснявайте. И другото, което е, какво могат да ми направят? Примерно ще ме клонират и ще направят китайски Дани Лачев. В смисъл, на кое друго място има такова видео? Как ще ми викаш Рошева, ма? Значи аз според твоето мнение трябва да се сресвам, за да ти се харесвам на тебе. Аз и се харесвам и Рошева. Я бягай да летиш, ма, кокошко. Според мен е много важно да се виждат тези видеа, за да може да видим какви всъщност хора има по света и да не живеем просто в един малък балон. Трябва да знаем всичките видове хора, които съществуват, защото ако си примерно от София и всички са някакви нормални, как ще знаеш, че има такива хора? Това е много важно да се знае. Но не, според мен не трябва да бъде банват TikTok. TikTok го банват в Америка не защото промива мозъците на малки деца и ги прави по-глупави, което най-вероятно е истина, но правят го, защото Америка не иска TikTok или Китай да шпионира американците. Не за друго. Но ние тук в България искаме да го баннем, защото някакви деца са скочили и са направили някакво супермен предизвикателство. Ето това. И това момиче няколко клипчета по-назад е пуснал как се е счупила ръката. В крайна сметка, според мен, в TikTok може да се изкарват пари, ако се прави умно. Може да си направите бизнес, в който да правите TikTok шортове и така нататък и да изкарвате пари от това. Както с всяка една платформа, може да се използва и за глупости и да скачаш в ръцете на някакви хора и да се правиш на БГ Супермен, на Супермен от дружба. Това е проблем за хората, не за платформата. Така че да. Чао.